Хороскоп за 10 август, понеделник. Овен. Активната част от днешния ден е преди обед, така че ако планирате срещи и разговори, по-добре ги свършете по-рано. След обед забавете темпото и не се опитвайте да насилвате хората и събитията. И да го направите, вероятно ще срещнете отпор. Вечерта прекарайте повече време с близки хора и роднини. Телец. Днес може да уредите финансови въпроси, особено ако изискват да извършите някакво проучване или да говорите с друг човек. След обед обаче ще бъдете в по-лениво настроение и повечето от вас вероятно няма да им се занимава с енергоемки занимания. Ако може да си го позволите, помързелувайте или се пошляйте безцелно. Близнаци. Днешният ден е позитивен за вас, особено ако го запълните с повече срещи и разговори. В случай, че ви е нужна някаква информация, сега може да я получите и да разчитате на нея. Дори да се окаже, че сте заети с повече ангажименти от нормалното, вашата адаптивност и изобретателен ум ще ви помогнат да се справите. Рак. Днес неспособността ви да се концентрирате върху една задача може да ви изнерви и да решите, че не си заслужава да опитвате. Наистина е така. Хубавото на този ден е в разнообразието и изненадите, така че по-добре се примирете. Лъв. Днес ще имате желание за повече срещи и контакти, така че колкото повече уговорки имате, толкова по-добре. Ако работата ви е по-рутинна, вижте се с приятели. Приятните разговори ще ви подействат добре. Дева. Днешният ден ще бъде успешен за вас в работно отношение, особено ако успеете да съвместите няколко различни задачи и да организирате добре срещите си. Ако работите по някакъв проект или обмисляте идея за професионалното ви развитие, може да обсъдите въпроса с колеги и приятели, за да си изясните ситуацията по-добре. Везни. С когото и да се видите днес, разговорите ще ви спорят и ще имате желание да споделяте какво ви се случва. Денят е чудесен за социални събития и срещи с приятели. Ако ви се налага да водите преговори или да проведете по-важен разговор, направете го днес, а не през следващите дни. Скорпион. Днес не насилвайте събитията и се пуснете по течението. Работете по текущите задачи или потърсете информация, която ви е нужна за бъдещи проекти. Ако искате да сменяте работата си, сега може да помислите какво е нужно да направите, за да сте по-добре подготвени. Стрелец. Днес може да потърсите знание или чужд опит по въпрос, който ви вълнува, свързан с професията или образованието ви. Общуването с другите хора ще ви обогати с нови идеи и ще ви вдъхнови. Денят е чудесен за установяване на чуждестранни контакти. Козирог. Днес прескачането от една на друга задача и приказките на работното място може да ви разконцентрират и дори да се подразните, че не успявате да си свършите работата. Ключът за успех днес е добрата комуникация с колегите и хората, с които работите, така че не подценявайте приказките и общувайте повече. Водолей. Очаква ви един позитивен ден, в който комуникацията ви с колеги и приятели ще бъде активна и ще ви подейства ободряващо. Не налагайте мнението си на хората около вас и не ги задължавайте да вярват в това, което и вие вярвате, защото така само ще ги отблъснете. Риби. Днешният ден ще бъде приятен и стимулиращ за тези от вас, които обичат социалните контакти. Ако обаче сте по-интровертни, може да се почувствате принудени да се отворите към общуване с друг човек. Например, той да инициира разговор или просто да нямате друг избор, освен да говорите с него.